кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. На днешния ден Православната църква почита светите лечители Козма и Дамян. Днес по традиция в църквата Свети Свети Безсребреници Козма и Дамян бе отслужена света литургия за здраве, както и бе приготвен курбан за хората. Литургията отслужи негово високо преосвещенство, Неврокопския митрополит Серафим. Аз и всех благочестиви и православни християни заповедет Господ Богу Царствие Свое, всегда ныне и присно, и во веки веков. Курбанът и тази година събра много доброволци, за част от които се е превърнало в ежегодна традиция приготвянето на курбана в тази църква на днешния ден. От какво се приготвя курбана днес? Много зеленчуци, телешко месо и с много любов. Се приготвя, за да стане вкусно яденето. Колко казана приготвяте? 700 порции. 7 казана са. Курбана дарение ли е на църквата? Да, да, и телето е дарение и другите продукти са дарение от миряни. Колко души се включихте в приготвянето му днес? 4 човека само. Защото и много хора като са, става по-търпана и по-не се... Вие за първа година ли се включвате в готвенето? Не, петта година ми е тук. Петта да. Каква е тайната на вкусния курбан? С много любов, когато се прави ядене, се готви, става вкусен. Трябва да имаш желание. Тази църква е построена още през далечната 1861 година и една от малкото църкви запазили цялостния си вид до днес. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.